трябва да подпомогне дискусията за свободния, независим живот на хората с увреждания и тяхното пълноправно участие в обществото. Целта и на днешния празник, и на днешната инициатива е постоянно да се мотивират политиците и институциите да предприемат по-ефективни действия, с които да се гарантира достъпът до общата архитектурна среда на хората с увреждания, достъпът до общообразователната система, до общия пазар на труда, до информация и до процесите на изработване и вземане на политически решения, които имат отношение към тях. Имате ли някакви трудности в предвижването? Ами за в момента си седим повече вкъщи, по-малко пътуваме, затова и че нямаме много проблеми с някои хора. Като цяло, като излизате, изпитвате ли трудности? Е, слизането на стълбите, изкачването на стълбите, две пати ли си как няма, дава много голямо отражение. Значи са недостатъчно рампите? Ми да, трябва да се направи нещо по-така за такива болни хора. На този ден може би е добре да има такива изяви, културни мероприятия, но по-скоро трябва да се работи в социалната сфера, да има една адекватна политика спрямо хората с увреждания. С каквито и да е увреждания, било хронични заболявания, ментални увреждания, сензорни или физически увреждания. Смятате ли, че има такава към момента? Ами, много неща още трябва да се направят, за да се чувстват тези хора добре в обществото и да се чувстват реализирани, да се чувстват пълноценни, тъй като в момента много хора, които, да речем, са зависими от лекарства, до този момент в държавата ни, знаете как са нещата. Много трудно се взимат лекарства, много са скъпи. И смятате ли, че сте изолирани едва ли не по някакъв начин? Ами до голяма степен да. И то заради архитектурната достъпност.